Няма да има драстично увеличение на данъка за старите моторни превозни средства в община Стара Загора, каза председателят на Общинския съвет Таню Брайков. Заради промени в закона за корпоративното подоходно облагане, в частта им за местните данъци и такси, общинските съвети трябва да определят размер на автомобилния налог. Той ще се изчислява по нова методика. Към мощността и годината на производство се прибавя и коефициент екологичност, в зависимост от сертификата на автомобила. За всеки отделен, от евро 1 до евро 6, законодателят е посочил коефициент от до. Това, което имам от обещание като общинската администрация, е, че коефициента няма да е максималния. Очакваме за автомобилите, които са в най-лошо екологично състояние, т.е. най-старите автомобили, данъка да се повиши някъде с между 20 и 30%, т.е. ако до момента един такъв автомобил плаща 60 лева, данъка му ще бъде повишен някъде с 12-13 лева, а за автомобилите с висок сертификат, говорим за евро 5, евро 6, вероятно данъка ще бъде намален с около 10-12%. Размерът на данъка, който ще заплащат собственици на моторни превозни средства в община Стара Загора, ще бъде определен на заседание на Общинския съвет през декември или януари. Данък сгради и такса битови отпадъци не са променени от 2012 година и ще се запазят и през 2019.